Да, заповядай, Кате. Колеги, благодаря, Калина. Продължаваме с практиката. В следващия казус касае самоосигуряващите се лица. В ТД на НАП са постъпили задължителни предписания от контролен орган на ТП на НОИ за корекция на декларация образец 1 за месеците януари 3 за трите месеца за самоосигуряващо се лице, което за периода от 1.1.25 до 16.3.25 година е осигурено само за фонд пенсия, от 17.3.25 за фонд пенсии и за фонд общо заболяване и майчинство. В мотивите на предписанията е посочено, че за лицето са издадени и представени в НОИ 3 броя болнични листове за временна неработоспособност без прекъсване за периода 2.1.25 до 16.3.25 година. По издадените болнични листове са постъпили откази за изплащане на парично обезщетение, тъй като към датата началната на временната неработоспособност не е възникнало осигуряване и за общо заболяване и майчинство. На 3.1.25 година, когато самоосигуряващото се лице е във временна неработоспособност, е подадена декларация, с която променя вида на осигуряването си, като избира да се осигурява за фонд пенсии и за фонд общо заболяване и майчинство, считано от 1.1.25 година. В мотивите е посочено, че така подадената декларация придобива правни последици след изтичане периода на временната неработоспособност, т.е. след 16.3.25 година. До тогава е в сила волята на лицето за осигуряване само за инвалидност поради общо заболяване, старост и смърт. При проверка в информационната система на НАП е установено, че съгласно данните от подадената декларация ОКД-5, по реда на наредбата за самоосигуряващите се лица, лицето упражнява трудова дейност от 28.11.23 година и на 3.1.25 същия подава, на 28.11.23, като е подало, то е избрало да се осигурява само за фонд пенсии на ДОО. На 3.1 подава на ново ОКД-5, като с това подаване иска промяна вида на осигуряването си и избира да се осигурява и за риск общо заболяване и майчинство от 1.1.25. Задълженото лице е подало в декларация образец 1 за месеците януари и февруари всички дни във временна неработоспособност, а за месец март 10 дни отработени и 11 дни във временна неработоспособност. Има ли основание да бъдат изпълнени задължителните предписания на ТП на НОИ, тъй като декларацията, с която се променя вида на осигуряване, е подадена в срок в съответствие с разпоредбите на член 1, алинея 4 от тази наредба за самоосигуряващите се? Подадената декларация за промяна вида на осигуряване поражда ли правни последици след изтичане на периода за временна неработоспособност в случаите на отказ от изплащане на парично обезщетение? Какво имаме, колеги? Имаме тук едно самоосигуряващо се лице, което при започване на трудовата дейност, така както му повелява наредбата, е избрало и е подало в 7-дневен срок ОКД-5, е избрало да се осигурява за риска пенсии, за фонд пенсии на държавното обществено осигуряване. Сменя вида на осигуряването си, както говорихме при започването в предишния панел, сменя го в срока, в който може да го смени, 1 януари, 31 януари за предстоящата календарна година. Само че от 2 януари то се разболява и излиза във временна неработоспособност. Съответно, започва да подава декларация образец 1 с вид осигурен 12 с дни във временна неработоспособност. Има ли това лице право на обезщетение от държавното обществено осигуряване? Колеги, безспорно няма право. За да си осигурен за съответния риск, ти трябва да си влязъл в осигуряване. То влязло ли е в осигуряване, подавайки на 2, че от 1 започва, а от 2
забележете, от самия втори, той излиза във временна неработоспособност. То не е упражнявало нито един ден трудова дейност, за която да се осигурява за риска общо заболяване и майчинство. Поради което то няма право на обезщетение от държавното обществено осигуряване, краткосрочно обезщетение за временна неработоспособност. Съответно, колеги, то и не следва да подава декларация образец 1 по начина, по който е подало. Защо? Защото първо, в наредбата за самоосигуряващите се лица имаме изричен текст, който казва: лицата, които са осигурени, а за да си осигурен, трябва да си влязъл в осигуряване, за риска само за фонд пенсии, внасят вноски за фонд пенсии за времето, в което те са във временна неработоспособност. И е казано още в тази разпоредба, че когато са осигурени и за риска общо заболяване и майчинство, те не внасят вноски изобщо. Защо? Защото в член 9, там където е уреден осигурителния стаж в Кодекса за социално осигуряване, е казано, че за времето, в което лицето е във временна неработоспособност, се зачита за осигурителен стаж, получават обезщетение за временна неработоспособност, се зачита за осигурителен стаж без да се правят осигурителни вноски. Фактически това лице е следвало да подава декларация образец 1, все едно не е във временна неработоспособност, а са дни с осигурителни вноски в 16-ката. Така че да, правилно са направени задължителните предписания от колегите от НОИ и съответно лицето следва да коригира декларация образец 1 и да внесе вноските за фонд пенсии за януари-февруари и 10 дена от трети месец, в които е осигурено само за фонд пенсии, и вече от следващата дата, от която дата то започва да упражнява трудова дейност, да внася вноски и за общо заболяване и майчинство. И фактически, ако кажем, то от кога има право на временна неработоспособност, ако на 16-ти то вече упражнявало трудова дейност, внесени са авансовите осигурителни вноски, на 17-ти дет се вика, то вече ще има право на обезщетение за временна неработоспособност, защото е влязло в риска общо заболяване и майчинство. И тук много често, колеги, се задава въпроса: следва ли в този случай, когато е осигурено само за фонд пенсии, изобщо да взима болничен? Аз бих казала, че следва. Защо, колеги? Заради здравното осигуряване. Защото в здравното осигуряване, колеги, не е казано дали лицето получава обезщетение от ДОО, а е казано, когато лицето е във временна неработоспособност и е самоосигуряващо се лице, то внася вноски в размера на вноските, които са за сметка на работодателя. Демек 60% от тея 8%, което казва, аз лично бих си взела болничен лист, за да не внасям целите 8% върху минималния осигурителен доход за самоосигуряващо се лице. После, по отношение на временната неработоспособност, трябва да го имаме това в предвид в здравното осигуряване, че здравното осигуряване не се отнася до времето на получаване на обезщетение от ДОО, както казахме в предишния казус, не гледаме колко дни се зачитат за осигурителен стаж, когато лицето е в неплатен отпуск. Закона за здравното осигуряване е обща разпоредбата. Казва, лицето е във временна неработоспособност. Значи за цялото време на тая временна неработоспособност, не получава, ще се дължат осигурителни вноски на това основание, за което аз тук говорих. Така че, безспорно, трябва да влезеш в осигуряване за съответния риск, за да можеш да ползваш съответните права от държавното обществено осигуряване.
На следващо място, считам, че е доста интересен този казус. Случва се в практиката и то доста се случва. И това е пак по становище на Националната агенция за приходи. На 3.9.24 година е връчено едномесечно предизвестие за прекратяване на трудов договор по член 328 алинея 1 точка 3 от Кодекса на наето лице. Издадена е заповед за освобождаване от длъжност на 3.10.24. На 18.9.24 лицето е представило болничен лист за периода 26.8.24 до 27.9.24, след което следват продължителни болнични листа до 11.8.25. С решение на съда лицето е възстановено на предишната работа на основание 344 алинея 1 точка 2 от Кодекса. Дължат ли се осигурителни вноски за периода за оставане без работа поради незаконно уволнение, след като лицето е било във временна неработоспособност и е получавало парично обезщетение от НОИ от 3.10.24 до 11.8.25? Дължат ли се осигурителни вноски за периода от 12.8.25 до датата на възстановяване 8.9.25 и какъв е реда за подаване на декларация образец 1 от ЧЕЗ? Какво имаме, колеги, като правна уредба? Естествено, както преди малко казах в другия казус, имаме член 9, в който се уреждат хипотезите на зачитане на осигурителен стаж, и в алинея 3 точка 2 е казано, че за осигурителен стаж се зачита времето, през което лицата, осигурените за всички рискове, са останали без работа поради уволнение, което е признато за незаконно от компетентните органи от датата на уволнение до възстановяването им на работа, но за не по-късно от 14 дни от влизането в сила на акта, с който се признава незаконността на уволнението от съответния компетентен орган. За този период се внасят осигурителни вноски за сметка на осигурителя върху последното брутно трудово възнаграждение, ако лицето не е било осигурявано. Ако лицето е било осигурявано, осигурителни вноски се внасят върху разликата между последното брутно възнаграждение и осигурителния доход за периода, от който този доход е по-малък. Фактически, колеги, имаме две хипотези, в които може да изпаднем при спазването на разпоредбата. Когато за периода от датата на уволнение до възстановяване на работа лицето не е било осигурявано. Когато за периода от датата на уволнението до възстановяване на работата лицето е било осигурявано и осигурителният доход е по-малък от последното брутно възнаграждение. Следователно имаме и хипотеза, при която осигурителя не дължи осигурителни вноски, когато лицето е осигурено на друго основание върху доход равен или по-голям от дохода, който е бил от брутното трудово възнаграждение преди уволнението на лицето. Така че от датата на уволнение до възстановяването му на работа лицето не е осигурено по смисъла на параграф 1 точка 3 от допълнителните разпоредби на Кодекса при същия работодател. Обстоятелството, че на лицето е изплащано обезщетение за временна неработоспособност от НОИ за периода и след уволнението му от значение единствено с оглед правата му по член 42 алинея 1 и този период не се зачита за осигурителен стаж. В 42 алинея 1 е казано, когато за лицето е прекратено осигуряването, но временната неработоспособност е започнала преди датата на прекратяване на правоотношението и това правоотношение е било за неопределен срок, разпоредбата казва, че лицето има право на обезщетение до възстановяване на работоспособността. Фактически, колеги, за това лице до датата, в която е прекратено правоотношението, се зачита за осигурителен стаж и от тази дата не се зачита осигурителен стаж и фактически на това лице
За осигурителен стаж ще се зачита времето на основание член 9 алинея 3 точка 2 въз основа на решението на съда, който признава уволнението за незаконно. Фактически, колеги, тук този доход, значи имаме много случаи, при които тези трудови дела се точат доста дълго време. Трябва да имаме предвид, когато дължиме вноските, че в хипотезата, в която това правоотношение това уволнение е обявено за недействително, трябва да имаме предвид и да спазваме минималния осигурителен доход по основни длъжности и икономически дейности за съответната година. Пак казвам, когато това трудово дело се е точило доста години, трябва да съобразявате и в съответната година, към края, дали е спазен минималния осигурителен доход. Фактически за това време осигурителя дължи осигурителни вноски в размерите за фонд пенсии, съответно пенсии за лицата по 69, това са силовите структури, те имат отделен фонд от нашия фонд пенсии, и за допълнително задължително пенсионно осигуряване, примерно ако лицето е родено след 31.12.59 УПФ, ако лицето е работило при условията на категория първа или втора труд преди уволнението, и за професионален пенсионен фонд. Трябва да ги имаме предвид тези неща. В Закона за здравното осигуряване, това, което трябва да имаме предвид, нямаме текстове, които да уреждат случаите на незаконно уволнение и възстановяване на работа, и ако лицето не е работило, не е било осигурено на някое основание по Закона за здравното осигуряване, за това време лицето е следвало да подаде декларация 7 и да внася само осигурителните си вноски, като не осигурено на нито едно от основанията от член 40 алинея 1 до 40 алинея 4. Така че здравното осигуряване по този ред, и то е така направено, колеги, защото в Закона за здравното, забележете, навсякъде се говори работодателя, не се говори за осигуряващ или осигурител. Говори се за работодател, поради което той е нямало работодател и съответно вноските са изцяло за негова сметка. Фактически, за възстановеното лице, за времето, в което лицето не е работило, осигурителя, при който се възстановява лицето, следва да подава декларация образец 1, само че с вид 18, и съответно да подава декларация образец 6, като в точка 8 се попълва код за вид плащане 6. И това е така специален вид осигурен 18, колеги, за да може да се приема декларацията и след сроковете, които са уредени в наредба Н13. И сега ще разгледам още един казус и ще минем към здравното осигуряване. Българско търговско дружество е част от група с международно присъствие в различни държави на Европейския съюз. Седалището на едноличния търговец на дружеството, фирма майка, се намира на територията на Франция. Във връзка с нарастващия бизнес, както и унифициране на работните процеси на служителите и работниците в различните държави, се налага краткосрочно командироване на служителите на дружеството във Франция. Дружеството командирова свои служители във Франция. За времето на командироване за служителите се предвижда допълнителни суми за обяд и вечеря извън договореното в допълнителното споразумение. Сумите се изплащат на база предоставени от служителите документи за направени разходи за храни. Цитираме в това становище по становище на Министерство на труда и социалната политика, съгласно което тези суми имат характер на допълнително трудово възнаграждение и следва да се включват в брутното възнаграждение на служителя. Изплатените допълнителни суми за храна за периода на командировка във Франция следва ли да се считат осигурителен доход за съответното лице? В случай, че сумите за храна в
бъдат изплатени в месеца, следващ месеца на командироване, следва ли същите да се отнасят за текущия месец или следва да се коригира декларация образец 1 и образец 6? Следва ли да се подават отделни декларации образец 1 в случаите, че част от дните на командировка до Франция служителя ще изпълнява служебни задължения, в друга част от дните ще участва в обучение, семинар или друго събитие, несвързано с полагането на труд по трудово правоотношение? Да разгледаме първия въпрос и да кажем отговора. Колеги, тук какво имаме? Отново имаме прилагане на регламента, защото имаме трансгранична ситуация. Едни български граждани отиват във Франция. Ясно е, че те са командировани. Ясно е, че те са командировани по 121а от Кодекса на труда и са командировани, за да остане приложимо законодателството българското и за да се задава въпроса за дължимите осигурителни вноски. Ясно е, че ще прилагаме нашето осигурително законодателство. Фактически прилагаме осигурителното законодателство и само въз основа на това становище, още аргументи ще намеря, това е част от брутното трудово възнаграждение. В Кодекса за социално осигуряване какво е казано? Дължимите осигурителни вноски върху брутното трудово възнаграждение е не по-малко от минималния осигурителен доход и не повече от максималния осигурителен доход. Така че безспорно това са част от осигурителния доход и върху тези суми се дължат осигурителни вноски. В случай, че сумите за храна бъдат изплатени в месец следващ месеца на командироване, следва ли същите да бъдат отнесени за текущия месец? Безспорно, колеги, както дадох пример в предходен казус, сумите, върху които се дължат осигурителни вноски, винаги ги отнасяте за месеца, в който е полаган труда, за който се отнасят тези осигурителни вноски. Съответно, колеги, тук безспорно ще трябва да се подава коригираща декларация образец 1, да се подаде в увеличение на осигурителния доход в поле 21 и да се подаде допълваща декларация образец 6, с която новото задължение да се декларира. В тези случаи, колеги, в случаите, в които едни лица са командировани по смисъла на член 12 от регламента, в Кодекса за социално осигуряване имаме разпоредба на 6а, която казва, че осигурителният доход за лицата, които са командировани по член 12 от регламента и член 121а от Кодекса на труда, техният минимален осигурителен доход е минималната ставка на заплащане в приемащата държава. Така че не по-малко от ставката на заплащане минималната в приемащата държава. Не се интересуваме дали лицето е осигурено лице за този месец, как са организирали работата, дали ще се обучават, дали ще работят, лицето е осигурено и за получените суми се дължат осигурителни вноски. Това, което трябва да се има в предвид по отношение на декларация образец 1, колеги, е следното. Когато едновременно са командировани по 121а от Кодекса и по 12 от регламента, в наредба Н13 е казано, че за тази хипотеза, за този случай, декларация образец 1 се подава с 99. С 99. И ако примерно тези лица са командировани от 15 януари, и да кажем до 15 март. За януари какви декларации следва да подадете? За януари, от 1 януари до 15 януари, лицата изобщо не са в тази хипотеза, която да не повтарям. Говорихме, съответно, ако лицата работят при условията, да кажем, на трета категория и вид осигурен 1, подаваме с вид осигурен 1 от 1 до 15 и от 15 подаваме втора декларация с вид осигурен 99. Това тук е спецификата на подаване на декларация образец 1. Пак казвам, с 99 се подава единствено и само
кумулативно са изпълнени условията, заедно са изпълнени условията на член 121 от кодекса и член 12 от регламента. Значи, ако имате въпроси в панела, в който има въпроси по тези случаи, ги задавайте. Сега искам да обърна внимание на нещо много важно, защото пенсионерите, които работят по граждански договори, все повече имат качества на пенсионери. Защо? Лице получава професионална пенсия, работи по трудово правоотношение, получава възнаграждение по граждански договор в размер на минималната работна заплата. За това лице дължат ли се осигурителни вноски върху възнаграждението по граждански договор? Какво имаме тук като фактическа обстановка и най-вече да разгледаме гражданския договор, защото никъде не ни е казано, че върху трудовото правоотношение на максималния осигурителен доход разпоредбата в кодекса ни казва, когато лицето е осигурено на друго основание, независимо от полученото възнаграждение, дължат осигурителни вноски. В член 4 алинея 6 обаче е казано, колеги, че самоосигуряващите се лица и лицата, работещи по граждански договори, се осигуряват по свое желание, когато имат качество на пенсионер, без да уточняват какъв вид пенсия. До сега ни беше лесно, до преди година-две, в общи линии хората получаваха пенсии от държавното обществено осигуряване, пенсия за осигурителен стаж и възраст, пенсия за инвалидност, наследствена пенсия, социални и така нататък. Сега обаче имаме, в нашия казус получава професионална пенсия. Кога, колеги, се получават професионалните пенсии? Получават лицата, които са осигурени в професионален пенсионен фонд, лицата, които работят при условията на първа и втора категория труд. Тогава 168 от Кодекса за социално осигуряване им дава възможност, когато навършат възраст за пенсиониране при условията на първа и втора категория, им дава две възможности кодекса. Или да получават ранна пенсия от ДОО, като си прехвърлят парите от ППФ в ДОО-то и получават пенсията до живот. И втората възможност, която им дава разпоредбата, е да получават срочна пенсия. Срочна пенсия от ППФ се получава от времето, при което те са изпълнили условията за ранно пенсиониране по ДОО, възраст, стаж и точки, получават пенсия от професионалния фонд, докато навършат възраст за трета категория труд. Демек за всички нас, които сме. Фактически заради това се нарича срочна пенсия. В същото време, колеги, в Кодекса за социално осигуряване, за част 2 в параграф 1 алинея 2 точка 12 от допълнителните разпоредби е казано: пенсионер е физическо лице, което получава лична или наследствена допълнителна пенсия от индивидуалната партида във фонд за допълнително пенсионно осигуряване или във фонд за изплащане на пожизнени пенсии. Ако трябва да обобща, вие срещу себе си вече ще имате качество на пенсионер за лицата, които получават пенсия от УПФ, ще имате срещу вас лица, които получават пенсия от професионален пенсионен фонд. Те също имат качества на пенсионери, така че трябва да се съобразите с това. И понеже сега не съм сложила такъв казус, когато ви дойде гражданин от трета държава или гражданин от държава членка, за който е приложимо българското осигурително законодателство и има качество на пенсионер, ще се съобразите с разпоредбата на член 4 алинея 6, ако желае да се осигурява. Но това, колеги, се отнася само за кого? За държавното обществено осигуряване. Това не касае здравното осигуряване. Че толкова по казусите с Кодекса за социално осигуряване, да минем на здравното осигуряване. Имаме още 15 минути, малко да му обърнем внимание и на него. Колеги, какво имаме? Имаме нещо много важно, което се случи, преди да разгледаме временния закон. Важното нещо, което се случи, колеги, е изменението на допълнението на Закона за здравното осигуряване,
беше допълнен с Закона за изменение и допълнение на Закона за чужденците в Република България и с параграф 46 бяха направени тези допълнения в Закона за здравното. Фактически в най-важната разпоредба, 33, бяха въведени нов кръг лица, които са задължително осигурени за здравно осигуряване. И това нещо, колеги, се случи от 1 юли 2025 година. Кои са тези лица, които се въведоха в здравното осигуряване? Чужди граждани. Като говорим за чужди граждани, аз не спирам да повтарям, говорим винаги за граждани на трети държави, на които е издадено разрешение за продължително пребиваване и работа тип единно разрешение за пребиваване и работа. И на второ място, втория кръг лица, които бяха въведени, отново чужди граждани, на които е издадено разрешение за продължително пребиваване с цел заетост като сезонни работник. В 34, това е разпоредба от закона, която казва от кога лицата влизат в здравно осигуряване и е казано за първия кръг лица, че от датата на получаване разрешението за продължително пребиваване и работа тип единно разрешение за пребиваване и работа, и втория кръг лица, тези сезонните, от дата на получаване на разрешението за продължително пребиваване с цел заетост като сезонни работници. Защо са въведени, колеги? Защото знаете, че чуждите граждани, гражданите на трета държава, които са с продължително пребиваване, не са в кръга на осигурените лица. Заради това ги въведоха тези, които имат продължително пребиваване и кумулативно работа тип единно разрешение за пребиваване и работа и сезонна заетост, ги вкараха в кръга на задължените лица. Иначе казано, ако трябва да го обобща, лицата, които са по закона за трудовата миграция, разрешенията, които искате от Агенция по заетостта, от МВР и така нататък, ги въведоха в здравно осигуряване. По смисъла на закона за чужденците в Република България, единното разрешение за пребиваване и работа е документ с обозначение единно разрешение за пребиваване и работа, с което едновременно се разрешава пребиваване и работа на територията на Република България на чужденците от трети държави. Това е допълнителна разпоредба в този закон. И разрешение за пребиваване с цел заетост като сезонен работник е разрешение с обозначение сезонен работник, което дава право на притежателя да пребивава и да работи на територията на държава членка на Европейския съюз. Фактически, дефиницията на сезонен работник е уредена в Закона за трудовата миграция и трудовата мобилност и там е казано, че сезонен работник е гражданин на трета държава, който запазва основното си място на пребиваване в трета държава и пребивава законно и временно на територията на България, за да извършва сезонна работа въз основа на един или повече срочни трудови договори, сключени пряко с работодател, чието седалище е в България. Фактически задължението за здравно осигуряване за визираните в разпоредба граждани на трети държави възниква от датата на издаване на разрешението за чужди граждани, на които разрешенията са издадени след влизането на тези разпоредби, и от 1 юли за лицата, чието разрешение е преди датата на влизане на тези разпоредби. Фактически тези лица здравно ги осигурявате, все едно са български граждани. Има ли някакъв проблем с тях по отношение на здравното осигуряване? Бих казала, колеги, че има. Защо? Защото те са с ЛНЧ, а фактически, когато се прави здравния статус, тези, които лица идват с ЛНЧ, те директно ги спират, режат ги, ако грубо трябва да го кажа. Защо? Защото това са граждани на трети държави. Защото те са с временно или краткосрочно пребиваване. И сега, за да могат тези лица, защото за съжаление в България няма единен регистър на тези лица, които са с това единно разрешително, МВР имат данни, Агенция по заетостта имат,
а в НАП няма такива регистри и съответно тези лица трябва да ходят на место, независимо, че вие подавате декларация образец 1 със здравно осигуряване, за да може да се вкарат по ръчния метод. Кога ще стане този единен регистър на тези, аз не мога да кажа, но това е голям проблем, защото в същото време те не могат да имат регистрация в НАП, защото регистрациите в НАП как стават, колеги? По служебен път. Единствената регистрация с служебен номер и ние горе-долу ги знаем случаите на служебен номер. На следващо място, колеги, в Закона за здравното осигуряване, в член 40 алинея 3 точка 2, при студентите, които са осигурени за сметка на държавния бюджет, бяха въведени нов кръг лица, за които ви споменах, когато гледахме проекта на N13, курсантите и колежантите по Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България. Фактически те са вече в кръга на лицата, които са осигурени за сметка на държавния бюджет. И отиваме, колеги, в Закона за събиране на приходите и извършване на разходите през 2026 година до приемането на Закона за държавния бюджет. В член 7 ни беше Закона за бюджета на ДОО-то, в член 8 ни е Закона за бюджета на ДОО-то, който ни, 25-та година, който да прилагаме. Защо ни е на нас толкова важен Закона за бюджета на НАЗОК? Винаги в Закона за бюджета на НАЗОК се определя размера на осигурителната вноска. И фактически в тази разпоредба казва, че ние ще прилагаме размерите, реда и условията за тяхното определяне по действащите към 31 декември 2025 година. Демек ще прилагаме 8% осигурителна вноска, такава с каквато работехме в 25-та година. Тук даже бих казала дали има нужда от тази разпоредба. В член 22 от ЗЗО толкова подробно са описани хипотезите, при които когато няма приет закон, се прилага стария закон, така че имаме две разпоредби. Член 8 от временния закон и член 29, които ни казват, че прилагаме закона за бюджета от 25-та година за целите на здравното осигуряване. В член 2 е казано, че тя е 8%. Фактически, ако има някаква промяна, тя е свързана с превалутирането и фактически от януари до март за целите на здравното осигуряване, колеги, ще работиме с кой осигурителен доход? За самоосигуряващите се лица, който е 1077 лева, превалутиран 550 евро и 60 евроцента. За кои лица ще работиме с този доход? За лицата в неплатен отпуск, които не подлежат на осигуряване на друго основание. Вноската се определя върху половината от минималния месечен размер на осигурителния доход за самоосигуряващите се. За самоосигуряващите се лица по смисъла на Кодекса за социално осигуряване, морските лица, за лицата във временна неработоспособност поради болест, бременност и раждане, отпуск за отглеждане на дете до 2 години, до 5 годишна възраст от осиновителите, до 8 годишна възраст от бащата, за служителите на Българската православна църква и трябва да имаме предвид 550 евро за сумата за възстановяване на здравноосигурителните права на лицата по член 40А. Това са лицата, които са напуснали държавата и са в трета държава и са повече от 183 дни в годината извън България. Те могат да заявят, че са напуснали държавата и да носят съответните доказателства, с които да докажат, че са били повече от 183 дни в третата държава, но възстановяването им, колеги, в здравния статус става единствено и само като те внесат 12 на куп вноски върху осигурителен доход 550,66 евроцента, да ги внесат на куп, за да могат да ползват веднага здравноосигурителни права. И другата възможност е като 6 месеца подред внасят вноски и на 7-я месец вече могат да ползват права.
На следващо място, това, което трябва да кажем по отношение на здравното осигуряване, колеги, е, че за сметка на държавния бюджет вноските се правят отново върху осигурителен доход в тези 3 месеца 550 лева и 66 стотинки. Изключвам, колеги, нали, защото тук казвам общо, изключвам случаите, в които държавата внася върху размера на пенсиите здравната вноска без добавките, но на всички, които други лица са осигурени за сметка на държавния бюджет, осигурителният доход за първите 3 месеца е 550 лева и 66 стотинки. На следващо място, за тези лица, които са по 40 алинея 5, те, които са подали декларация 7, продължават да внасят върху осигурителен доход 466 лева превалутирани 50 стотинки в 2026 година и габарите, колеги, и габарите за здравно осигуряване 310 евро и 90 евроцента за целите на здравното осигуряване. Толкова по параметрите по отношение на здравното осигуряване. Ако има някаква неяснотия, ще отговарям след това. Дайте да видим един казус и ще приключим. През месец юни 24 лице, работещо по трудов договор, желае да ползва неплатен отпуск за 6 месеца, считано от 1.7.24 година, с намерението през този период да работи в Чехия. Внесло е здравноосигурителна вноска за периода на неплатен отпуск, съответстващ на 6 вноски. Правилно ли са внесени здравноосигурителните вноски за периода на неплатен отпуск? След завръщането на лицето на работа в България, внесената здравноосигурителна вноска подлежи ли на връщане и ако отговорът е да, срещу какви документи? Колеги, ясно е, че когато лицето е в неплатен отпуск по негово желание, безспорно здравноосигурителните вноски са за негова сметка. Не случайно лицата в неплатен отпуск се считат за самоосигуряващи се лица по смисъла на Закона за здравното осигуряване, защото е казано лицата, които внасят сами вноските, са самоосигуряващи се лица за целите на здравното осигуряване. Обаче, кое ни е важното, колеги? Кое ни е важното тук? Да кажем, когато неплатеният отпуск е по негово желание и за сметка на работодателя, когато е по, нали, на основание 165 алинея 1 и 167а от Кодекса на труда и когато лицето не е осигурено на друго основание. На нас в фактическата обстановка ни е казано, че през този период да работи в Чехия. Какво имаме, колеги? Отново имаме прилагане на регламента. Пак повтарям, кога прилагаме? Трансгранична ситуация. Българина отива в Чехия. И ясно е, че за него ще се прилага, ясно е тук по фактическата обстановка, че той си отива по самоинициатива в Чехия и ще работи в Чехия. На следващо място, това, което трябва да кажем от гледна точка на регламента, че не може да се прилагат две законодателства, че е приложимо само едно законодателство. Кое е приложимото законодателство? Следващия основен принцип, там, където упражняваш трудовата дейност. Лицето безспорно ще упражнява трудовата си дейност в Чехия. Съответно, за него ще бъде приложимо чешкото осигурително законодателство. Осигурено лице ли е то? Защото знаете, че Международният нормативен акт е с по-висока сила от българското национално законодателство. Фактически за това време лицето ще бъде осигурено. Следователно, за това време то не дължи осигурителни вноски на основание член 40, алинея 1, точка 1, буква Б за времето на временна неработоспособност. И законодателя е дал в ръцете, независимо, че то е самоосигуряващо се лице,
е дал в ръцете на работодателя, защото тук си имаме работодател и работник, независимо, че лицето е в неплатена отпуска, е дал в ръцете на работодателя да му внася вноските, като лицето го декларира. Това са недължимо внесени вноски от гледна точка на това, което казах за регламента. Съответно, колеги, подлежат ли тези осигурителни вноски на възстановяване на това лице? Подлежат. На кое основание подлежат? На основание на регламента. Какъв е документа, който може да удостовери? Съответно, документ за завършени осигурителни периоди, където е било осигурявано в Чехия. Кой е другия документ, който би могло да донесе лицето? Може да донесе А1 по основно правило, там където упражняваш трудова дейност, има едно решение на административната комисия, която казва, че А1 не се издава само при командироване, при работа в две държави и така нататък, може да се издаде и в случаите, в които лицето е по основно правило, там където упражняваш трудова дейност. В интерес на лицето е да си вземе някои от тези документи от Чехия, да ги донесе тук и да му се възстановят здравноосигурителните вноски като недължимо внесени. Съответно, тук със сигурност ще имаме покана от органа по приходите към осигурителя да заличи декларация образец 1, която е подавал за това лице. За кое време ще заличи декларация образец 1? За 6 месеца ли? Как мислите? Трябва да се съобразиме, колеги, с нещо много важно. Трябва да не за 6 месеца, за 30 работни дни не трябва да заличаваме декларация образец 1, защото 30 неработни дни в една календарна година се зачитат за осигурителен стаж за лицето, така че би било добре да подава. Въпреки, че тук е спорно трябва ли да подава или не, защото за тези 30 работни дни лицето би следвало да донесе от Чехословакия и тогава ще се получи един спор между двете институции, когато тръгнат да отпускат пенсиите, това месец и половина по българското или по чехословашкото законодателство ще бъдат зачетени при пенсиониране на това лице. Това подлежи вече на установяване и на определяне на приложимото законодателство, естествено от органите по приходите. И 16 ще дам път на Павчето. Благодаря ви, колеги. Спазихме ли срока, Калина? Пазихме срока, да. Добре. Има един въпрос зададен. Дай да го видим. Къде го? Ако искаш да го оставим за свободната Добре. Така. Честно благодаря на колегите. Така, Павлик, да си шернеш презентацията. Само Катето да махне нейната. Секунда. Вече се вижда, нали така? Да, появи се вече. Колеги, продължаваме с Павлина Бакалова по ЗДДФЛ. Тя също е с доста интересна презентация. Предполагам, че после в свободната дискусия ще има доста въпроси по това, което ще ви изложи. Павлик, продължаваме до 1 часа. Да. Здравейте, колеги. Продължаваме направо с Закона за данъци върху доходите на физическите лица. Промените, които са се случили в него, макар че съм сигурна, че след ударното начало на годината за вас, нови регистрации по ДДС, евро, сафти, образци на декларации за допълнителен данък, които нищо не казват, смятам, че това, което ще чуете, ще го оцените като дребни подробности и детайли. Но все пак трябва да знаем какво правим във връзка с физическите лица, какво пряко е изменено в ЗДДФЛ по отношение на облагането на лицата и подаването на информация и също така какви промени прилагаме във връзка с ЗДДФЛ, макар и да няма преки изменения на закона. Разбира се, тези промени са обусловени от друга нормативна база, като например закона за въвеждане на еврото, а също така и така наречения по разговорно удължителен бюджет. На първо място ще тръгнем от това каква е нормативната база, която обуславя промените и нашите действия в началото на 2026 година по отношение на физическите лица.
Първо, имаме пряко изменение на ЗДДФЛ, макар и действително малко по обем, с Закона за изменение и допълнение на Закона за корпоративното подоходно облагане. Сега знаете, тази законодателна техника като цяло не е особено приемлива, но поне от няколко години във връзка с ЗДДФЛ измененията се правят не пряко с Закон за изменение и допълнение на ЗДДФЛ, а обичайно с промени в другите данъчни закони, най-често ЗКПО и ДДС. Тази година е избран Закон за корпоративното подоходно облагане на 23 декември, точно преди празниците миналата година, 25-та, беше обнародван този Закон за изменение и допълнение на ЗКПО и с преходни и заключителни разпоредби в този закон се направиха преки промени в ЗДДФЛ. На второ място, обичайно, всяка година с Закона за държавния бюджет за съответната година се регламентират размери и начини на ползване на данъчните облекчения за деца и деца с увреждания. 26-та година не прави изключение, продължава да няма промени в основните текстове на ЗДДФЛ по отношение на размерите и начина на ползване на тия две данъчни облекчения. Първоначално промените бяха предвидени с Закона за държавния бюджет, който обаче за 26-та, който знаете изобщо не беше разгледан и беше оттеглен в парламента, поради което сега с така наречения удължителен закон, или както е по-пълното му наименование, Закон за събирането на приходи и извършването на разходи през 26-та до приемане на Закон за държавния бюджет за 26-та, с него имаме утвърдени размери, както и допълнителни начини на ползване на данъчните облекчения за деца и другото данъчно облекчение за деца с увреждания. Закона за въвеждане на еврото също е съществен по отношение на облагането на физическите лица. Първо, защото с неговото първоначално приемане през 2024 година се направиха макар и малко, макар и технически преки изменения на ЗДДФЛ, които обаче бяха отложени във времето по отношение на влизането им в сила. И на второ място, заради това, че всички числови стойности в ЗДДФЛ се изменят на база на този закон и по-точно на една негова разпоредба. Ще го разгледаме това. И на последно място, Закон за въвеждане на еврото влияе на начина, по който ние подаваме информацията в този преходен период, в който се намираме в момента между лев и евро. На последно място съм изкарала един законопроект отново за изменение и допълнение на ЗКПО, който беше внесен в парламента на 5 януари, веднага след новогодишните празници. Ще бъде разглеждан, предстои да бъде разглеждан с преходни и заключителни разпоредби на този Закон за корпоративното подоходно облагане. Отново се правят предложения за промени в ЗДДФЛ. Позволила съм си да ги извадя, тъй като вероятно ще ги върнат с обратно действие от 1 януари 2026. Да, те са технически, но все пак така и така сме в началото на годината и разглеждаме всичко ново. Би трябвало да имате и това предвид, което евентуално ще бъде прието. Започвам на първо място с преките изменения в ЗДДФЛ, които се случиха с Закона за изменение и допълнение на ЗКПО, обнародван 23 декември миналата година. Знаете, че в ЗДДФЛ има уреждане на облагане с окончателен данък на доходи от лихви с източник България, тогава когато са начислени в полза на чуждестранни физически лица. Това облагане с окончателен данък е разписано в член 37 от закона, по-точната разпоредба е член 37, алинея 1, точка 3. В същото време, в края на 2020 година, с изменения в тогава закона за данъка върху добавената стойност, бяха приети два параграфа, в които влязаха в действие в ЗДДФЛ, които параграфи имаха срочно действие. Единият е параграф 80, алинея 1, всъщност той параграф е 1, алинеите са 2, извинявам се, разпоредбите са 2, а другия е параграф 80, алинея 2, които регламентираха срочно освобождаване на определени видове доходи от облагане с данък. На първо място, параграф 80, алинея 2, въведе срочно освобождаване за период от 5 години, който стартираше на 1 януари 2021
и приключваше на 31 декември 2025 година, по отношение на доходите от лихви по облигации или други дългови ценни книжа, издадени от държавата или общините и допуснати до търговия на пазар за растеж в България или в държава членка на Европейския съюз, или пък Норвегия, Исландия и Лихтенщайн, тогава, когато тези доходи са начислени в полза на чуждестранни физически лица, да не се облагат с окончателен данък. Сега тази разпоредба, тъй като нейното действие изтече, законодателят е преценил, че трябва да бъде въведена с безсрочно действие, така както като да трябва да се изменят основните текстове на закона. И в момента вече имаме промяна на член 37, алинея 1, точка 3, където изрично е посочено, че да, лихвите с източник България, начислени на чуждестранни физически лица, подлежат на облагане с окончателен данък, но с изключение на лихвите по облигации или други дългови ценни книжа, издадени от държавата или общините и допуснати до търговия на пазар за растеж в България или в държава членка на Европейския съюз, или в друга държава страна по споразумението за Европейското икономическо пространство. Така че това освобождаване, което беше временно за 5 години, вече става постоянно. Също така с ПЗР 80, само че алинея 1, в края на 2020 със същото изменение, с ЗИДа за Закона за данъка върху добавената стойност, се освободиха от облагане и конкретни доходи, които пък бяха в полза на местни физически лица. Срочността беше абсолютно същата на тази разпоредба на ПЗР 80 алинея 1. Тя действаше от 1 януари 2021 година до края на 31 декември 2025 година. Какво предвиждаше тази разпоредба? Принципно знаете, че доходите от разпореждане с движимо имущество са освободени от облагане за местните физически лица на основание член 13 алинея 1, точка 2. Само че от това движимо имущество имаме изключения, като в закона, в същата разпоредба, изрично е посочено, че доходите от сделки с финансови инструменти са облагаеми. В същото време, в следващата разпоредба, веднага след освобождаването на движимото имущество и въвеждане на облагане за сделките с финансови активи, в точка 3 на член 13 алинея 1 се посочва кои все пак сделки от разпореждане с финансови активи формират освободен от облагане доход на физическите лица. Тази разпоредба казва, че освободен от облагане доход за физически лица формират сделките, посочени в параграф 1, точка 11 от допълнителните разпоредби. С ПЗР 80 алинея 1 в действие от 21 до края на 25 година беше посочено, че в освободеното облагане доход са изделките с дялове и акции на колективни инвестиционни схеми, на национални инвестиционни фондове, акции, права и държавни ценни книжа, извършени на пазар за растеж за местните физически лица. Тоест, допълнително с това ПЗР 80 алинея 1 бяха добавени и нови сделки, които формират освободен от облагане доход на физически лица. И в двата случая, и тогава, когато имаме освобождаване на доходите на чуждестранните физически лица с окончателен данък, които по принцип се облагат, и тогава, когато имаме освобождаване на доходите от сделки на местни физически лица с финансови инструменти, закона говореше за пазар за растеж. Разпоредбите, този параграф 80 в алинея 1 беше казано какво е пазар за растеж, поне в този преходен период, тези 5 години, когато действаше ПЗР 80. И в закона беше посочено, че пазар за растеж е този, който е посочен в член 122 алинея 1 от Закона за пазарите на финансови инструменти. Ако видите дефиницията на тази разпоредба в момента, на практика може да се направи извод, че пазара за растеж в този преходен период, така както е дефинирано в ЗДДФЛ, е само пазара за растеж, който е лицензиран тук в България от Комисия за финансов надзор. Аз знам един пазар за растеж, който действа в България. Това е пазара БИМ на Българска фондова борса. Ако отворите сайта на Комисията за финансов надзор, ще видите, че има и даден втори лиценз
на друга търговска фирма, която може да организира пазар за растеж, но поне по мое знание този пазар за растеж към момента не функционира. Така че в тези 5 години със срочно действие на разпоредбата, пазара за растеж, който беше дефиниран в закона, беше на практика пазара за растеж на Българска фондова борса. Сега обаче в параграф 1, точка 66, която е нова от допълнителните разпоредби на ЗДДФЛ, е дадена дефиниция на пазар за растеж. Всъщност дадена е дефиниция силно казано, защото тази разпоредба препраща по отношение на понятието към параграф 1, точка 70а от допълнителните разпоредби на ЗКПО, която пък също е нова и от своя страна препраща за дефиниция на понятието пазар за растеж към член 122 алинея 1 от Закона за пазарите на финансови инструменти, но има добавено и едно ново изречение. Казано е, че пазар за растеж е и всяка многостранна система, която е лицензирана, функционира като пазар за растеж в съответствие с изискванията на Директива 2014-65 от Европейския съюз, което означава, че дефиницията все пак е изменена, разширена е, защото вече освен лихвите, които се изплащат тук от облигации, допуснати до търговия на българския пазар за растеж, също така сделките, които местните физически лица реализират на пазара за растеж, както в България, така и в Европа, ще бъдат освободени от облагане, а и лихвите, които се изплащат на чуждестранни физически лица, ако с източник България, разбира се, тогава, когато имаме допуснати облигации на европейски пазар за растеж, не на нашия, тогава също ще имаме освобождаване от окончателен данък за тези доходи на чуждестранните физически лица. В същото време е дадена и нова, относително бих казала нова, защото по съдържание няма промяна, дефиниция на понятието регулиран пазар. Тя е в параграф 1, точка 65 от допълнителните разпоредби на ЗДДФЛ, която пък дефиниция препраща към параграф 1, точка 70 от допълнителните разпоредби на ЗКПО, която разпоредба ни казва, че регулиран пазар е този по смисъл на член 152, алинея 1 и 2 от Закона за пазарите на финансови инструменти. Сега, казвам ви директно, че всъщност промяна на дефиницията няма, има промяна на нейното позициониране спрямо разпоредбите на закона. Защото дефиницията на регулиран пазар до края на 2025 година беше в изменената точка 11 на параграф 1 от допълнителните разпоредби на ЗДДФЛ. Сега просто е изкарана отделна дефиниция в нова точка, препращаща към ЗКПО, препращаща към Закона за пазарите на финансови инструменти. И възниква логичния въпрос за всички, които реализират някакви доходи от сделки с финансови инструменти и които трябва да установят дали тия сделки са на регулирани пазари или дали тия сделки са на пазар за растеж, как да го направят. Единственият начин, по който това нещо може да се случи, е тогава, когато се проверят регистрите на въпросните понятия на регулираните пазари, на пазарите за растеж, които се съдържат на интернет страницата на Европейския регулаторен орган. Сложила съм тук линк към тази страница, към тези регистри. Ще го отворя за секунда, просто искам да ви покажа нещо, за да не сте изненадани, ако тръгнете да проверявате и да очаквате на тази интернет страница да намерите някакви списъци, които са готови с регулирани пазари или с пазари за растеж. Не, напротив, ето така изглежда страницата. Както виждате в лявата лента, тук има търсачка с зададени критерии за търсене и всеки, който се интересува от определени регистри, трябва да въведе критерии за търсене, за да установи даден пазар, да кажем дали е пазар за растеж или пък е регулиран пазар, за да знае, че сделките с определен тип финансови инструменти за него са освободени от облагане. Ако трябва да търсим, да кажем, регулираните европейски пазари, какво трябва да направим? Ще изберем тук тип на пазара. Това е многостранна система за търговия. Малки и средни предприятия, да, защото на практика пазарите за растеж по своята икономическа същност са създадени точно за малките и средни предприятия, които няма как да отговарят на условията за листване на регулираните пазари, но все пак имат нужда от набиране на капитал
И заради тях с европейска директива се създадаха тези пазари за растеж, за да може и малките и средни предприятия при по-облегчени условия да набират капитала, който им е нужен. След като зададахме някакви критерии за търсене, ето тук излезе дори на първо място пазара, който е за растеж на Българска фондова борса. По-скоро това е многостранната система за търговия на Българска фондова борса. Може да отворите допълнителната информация, в която да видите, че имаме едни допълнителни активности на Българска фондова борса и част от нея може да намерите, че пазара за растеж на малки и средни предприятия, който е активен. Сега знам, че това не е най-удобният начин, за да търсим каквото и да е, за да набираме информация, но все пак това е единствения възможен начин, който ние да установяваме дали сделките, които сме сключили, са на пазар за растеж или на регулиран пазар. За регулиран пазар по същия начин трябва да се зададат критериите и всяко лице само да установи дали дохода, който е реализирал на тези пазари, е освободен от облагане или не. Това на практика е новото, пряко измененото в ЗДДФЛ, което се е случило от началото на 2026 година. По-нататъка промените са свързани с така наречения удължителния закон за бюджета. Знаете, че той е в действие до края на март тази година, обаче очевидно с оглед политическата ситуация, това, което ни очаква, вероятно ще е втори удължителен закон и на практика, ако всичко е наред, може би юли месец или аз нямам идея кога, ще си имаме закон за държавния бюджет за 26-та година, което означава, че към момента ще трябва да се съобразим с това, което е регламентирал Закона за извършването на разходи и събиране на приходите за 26-та до приемането на Закона за държавния бюджет. Към момента какво имаме в този закон, свързано с физическите лица? Имаме член 6, който препраща към параграф 3 от преходни и заключителни разпоредби на Закона за държавния бюджет 25-та година. Този параграф 3 изцяло е свързан с начина на ползване на данъчните облекчения за деца и деца с увреждания. Този параграф 3 също така е свързан и с член 11, алинея 2 от Закона за въвеждане на еврото в Република България, който ни казва, че всички числови стойности в лева на съществуващите правни инструменти трябва да се превалутират в евро по курс 1,95583 и по правилата за закръгляване на член 13 от Закона за въвеждане на еврото в Република България. Като ги насложим всички тия разпоредби, какво се получава? Имаме размер на данъчните облекчения за деца, които поне към момента са установени за 26-та година. Нямаме промяна в числовите стойности, в смисъл такъв това, което беше за 25-та година, като размери в лева, на практика е превалутирано в евро, което води до това, че данъчните облекчения изобщо не са кръгла сума в евро и също така води до някои разминавания, сега ще ви кажа какво имам предвид, които обаче нямат кой знае какви практически аспекти. Първо да спомена много бързо размера на данъчните облекчения. Сумата на общите годишни данъчни основи по член 17 от закона се намалява с 3067,75 евроцента, тогава когато имаме данъчно облекчение за едно дете, 6135,50 евроцента за две деца, 9203,25 евроцента за 3 и повече деца. Още 6135,50 евроцента е данъчното облекчение в годишен аспект за отглеждане на дете с увреждане. Всички принципи са запазени, такива каквито ги познаваме от 25-та година, а пък и от преди това. Имаме поредност на ползване на тези две данъчни облекчения. Първо винаги от обща годишна данъчна основа се ползват, после от годишната данъчна основа на търговците. И другото, което е важно, ако някой има право да ползва данъчно облекчение за отглеждане на дете с увреждане, той има право едновременно да ползва двете данъчни облекчения. Режима, който е разписан, няма да го преповтаряме, защото абсолютно вече смятаме познат за всички вас.
Закона за удължителния бюджет на практика регламентира същото, което беше и през 25-та година. Имаме се предвиден за 26-та година още един трети допълнителен начин за ползване на данъчното облекчение за деца и на данъчното облекчение за деца с увреждане, и това е авансово. Авансово по три начина. Или чрез работодател по трудово правоотношение, тогава когато лицето има доходи от трудово правоотношение, които, знаете, се облагат авансово на месечна база. Има и български работодател, който е длъжен авансово на месечна база да определя, удържа, декларира и внася данъка. Също така имаме възможност да си прилагаме авансово данъчното облекчение за доходи, които са от наеми, тогава когато получателя на дохода сам е длъжен да декларира и внася авансово на 3 месечия за първите 3 месечия данъка върху доходите от наем. Имаме възможности да прилагаме по един последен трети начин авансово това данъчно облекчение, тогава когато физическо лице има доходи от друга стопанска дейност и е длъжен сам да си внася данъка за тези доходи от друга стопанска дейност. По отношение на работодателите, тъй като вече сме 20 януари, този процес формално е започнал. Знаете, изцяло е в решението в ръцете на самото данъчно задължено лице, на работника, дали ще пожелае от своя работодател авансово прилагане на данъчното облекчение за деца. Това става с една декларация в свободен текст за поредна, мисля, че 4-та година това нещо се случва, така че не е нещо ново. Знаете, че тази декларация може да бъде предоставена във всеки един момент на работодателя от годината и на практика след предоставянето на такава декларация работодателя трябва да определя всяка месечна данъчна основа, която следва, съобразявайки се с двете данъчни облекчения и това, което лицето му е декларирало. Какви са сумите, все пак да кажем, защото те са превалутирани от лева в евро. Тогава, когато имаме данъчно облекчение за едно дете по член 22в, месечната данъчна основа за доходи от трудови правоотношения се намалява с 255 евро и 65 евроцента. 2 деца 511,29 евроцента, 3 повече деца 766,94 евроцента. И ако имаме данъчно облекчение за дете с увреждане, данъчната основа, месечната за доходи от трудови правоотношения, се намалява с 511,29 евроцента. Това, което може да ви направи впечатление, е следното. Ако авансово за 12 месеца се ползва данъчно облекчение за едно дете, т.е. и тия 255,65 евроцента, като умножите тази сума по 12, ще се получи разминаване с размера на данъчното облекчение в годишен аспект. Защото сумата по 12 не прави 3067,75 евроцента, има отклонение с 5 евроцента, което, понеже това е данъчна основа, означава отклонение с 1 евроцент в данъка. Това нещо изобщо не трябва да ви притеснява като работодатели. Първо, защото тази разлика може да се обере с годишното преизчисляване на данъка. И другото, ако лицето подава данъчна декларация, знаете, че в данъчната декларация данъка, който е окончателен за внасяне или за възстановяване, се закръглява към всяко пълно евро вече, за 26-та година така ще бъде. Така че всъщност тези отклонения в сметките заради превалутирането няма реално да се отразят върху лицата или пък върху работодателите, плюс че вече вероятно софтуерите правят тези сметки тогава, когато говорим за работодатели и определяне на месечна данъчна основа. Това по отношение на работодателите. Нищо не е променено, както ви казах, в условията. Това, което трябва да е изпълнено, което лицето трябва да декларира на своя работодател, продължава да няма ограничение, лицето да има в хода на годината подлежащи на принудително изпълнение публични задължения, така че всичко за 26-та го правим така, както сме го правили за 25-та, само че е превалутирано в евро. Няколко думи само по отношение на другите два начина за ползване на данъчното облекчение. Това са от лицата, които имат доходи от наем и лицата, които имат доходи от друга стопанска дейност. Сега там трябва да се каже, че се намалява не данъчната основа,
а тези данъчни облегчения, две данъчни облегчения се прилагат като се намалява дължимия данък за съответното 3-месечие за конкретното физическо лице, който данък самото физическо лице е длъжно само да си определи и декларира с декларация по член 55. Данъчното облегчение се прилага за първите 3 месечия на годината, първо, второ и трето, просто защото това е периода, за който тези лица за такива доходи дължат авансов данък. Тези лица нямат право да внасят авансов данък за четвърто 3-месечие. Така че при тях, ето ги виждате сумите, които са за размерите на данъчните облегчения. Бързо ги споменавам. Когато се определя данъка за 3-месечие, лицето има право да намали това данъчно задължение, данъка, а не данъчната основа, с 76,69 евро за едно дете, 153,39 евро за две деца, 230,08 евро за 3 и повече деца и още 153,39 евро за дете с увреждане. Сега тук, ако тръгнете да си сверявате сметките, отново ще видите, че да кажем данъчното облегчение за едно дете, като се умножат тия 76,69 по 4, няма да даде данъчния ефект на годишния размер на данъчното облегчение, но тук също нямаме никакъв проблем, просто защото на първо място дори в пълен обем лицата да имат право да ползват данъчните облегчения, те ще ги ползват само 3/4 размер, тъй като ще ги ползват за първите 3 месечия без четвъртото. Тези лица са задължени по закон да подават годишна данъчна декларация, с която ще оберат абсолютно всякакви разлики, които са се получили в резултат на превалутирането. В презентацията има един елементарен пример, който може да разгледате за определяне на данъка за първо 3-месечие за лице с доходи от наем и как се ползва това данъчно облекчение. И това, което трябва да имате предвид, е, че продължава да се прилага така доста рестриктивната разпоредба, че ако някой в нарушение на правилата на ЗДДФЛ или на правилата на Закона за удължителния бюджет ползва данъчните облекчения за деца и деца с увреждания, то дължи връщане на данъка в пълен размер. Има практика на НАП, пък и тя е базирана изцяло на разпоредбите в закона. Тогава, когато две лица, родители на едно и също дете, едновременно ползват данъчните облекчения в размер, който не е допустим, и двете лица дължат връщане на данъка. Това просто трябва да се знае. НАП няма да изчисли коректно данъчното облекчение, като го приложи само към единия родител и да поиска връщане на сумата от другия родител, а държи връщане на ползваното данъчно облекчение, на неговия ефект и от двамата родители. Стигаме до промените в ЗДДФЛ, които са се случили предвид закона за въвеждане на еврото в Република България. На първо място имаше преки изменения в ЗДДФЛ с приемането на този закон, тогава, когато беше обнародван за пръв път август 2024 година. Знаете, това беше момент, в който ние не знаехме дали и кога ще влезем в еврозоната. Бяха изменени с преходни и заключителни разпоредби, тогава на тази първа версия на закона за въвеждане на еврото, която после претърпя промени, бяха изменени 3 разпоредби на ЗДДФЛ пряко, но тяхното действие беше отложено да влезе в сила на 1 януари 2026, казвам вече конкретно датата, защото тогава беше записано, че тези разпоредби влизат в сила в първия ден от влизане на сила на еврото в Република България. Така че имаме промяна на член 10 алинея 3, считано от 1 януари 2026, която казва, че когато паричните доходи са в валута, те се преизчисляват в евро по курса на БНБ към датата на придобиването им. Сега тук искам да кажа, че към момента тая разпоредба чисто технически не е коректна, поради което и с този законопроект за изменение и допълнение на ЗКПО, който в момента беше внесен в парламента на 5 януари 2026, е предвидено промяна на разпоредбата. Защо не е коректна? Защото всички знаем всъщност, че курса на еврото към останалите валути не се определя от Българска народна банка, а се определя от Европейската централна банка, а Българска народна банка го оповестява на своята интернет страница. Тя изпълнява това
свое задължение по валутния закон, мисля, че. Така че този текст съществува в тази версия сега, но вероятно ще бъде променен. На второ място е променена разпоредбата на член 10 алинея 4, която казва, че непаричните доходи се устойностяват в евро към датата на придобиването им по пазарна цена. Знаете, до сега беше в лева до края на 25-та. И на трето място е променена разпоредбата на член 48 алинея 8, която казва, че данъка върху общата годишна данъчна основа и данъка върху годишната данъчна основа на търговците за внасяне по годишна данъчна декларация се закръглява вече към всяко пълно евро, когато не се ползва отстъпка, или след ползването на отстъпка също се закръглява към всяко пълно евро. Това са трите пряко изменени разпоредби от Закона за въвеждане на еврото. Също така обаче трябва да имаме предвид и разпоредбата на член 11 алинея 2 на този закон, която казва, че в съответствие с член от 6 до 9 на регламент от 1998 година на Европейския съюз, стойностите, посочени в левове в съществуващите правни инструменти, се считат за стойности в евро при прилагане на официалния валутен курс и правилата за превалутиране на член 12 и съответно за закръгляване на член 13 от Закона за въвеждане на еврото. Това означава на практика, че всички числови стойности в лева, които се намират посочени в ЗДФЛ, ще трябва да бъдат превалутирани. Сега, ние няма да минаваме по всички такива, оказва се, че те не са малко. Просто ще ви спомена така групите от закона, разпоредбите от закона, които са засегнати от това превалутиране. Там, където има числови стойности в най-голям размер. На първо място, почти във всички данъчни облекчения, които физическите лица имат право да ползват, има посочени числови стойности. Така, например, данъчното облекчение за лица с намалена работоспособност от 7920 лева в годишен аспект става 4049,43 евро и също така месечният аспект от 660 лева става 337,45 евро. Тук имаме абсолютно същата ситуация, както и за данъчното облекчение за отглеждане на деца и деца с увреждания. Ако умножите 337,45, това е месечния размер на данъчното облекчение по 12, няма да получите годишния размер на данъчното облекчение, обаче все пак отклонението дори няма да е и в 1 евроцент тук. По-нататък, разбира се, имаме и други данъчни облекчения, които са в числова стойност. Изкарала съм ги всички за ваше улеснение, но мисля, че няма нужда да губим време да цитираме числа. По-скоро искам да отбележа, че извън данъчните облекчения, които са засегнати от превалутирането, имаме и два необлагаеми дохода, които са засегнати от превалутирането и които трябва да съобразим. На практика това са необлагаемите доходи от трудови правоотношения. Първо тези, които са под формата на еднократни помощи, предоставени от работодателя за сметка на социалните разходи при раждане или осиновяване на дете, сключване на граждански брак или смърт на член от семейството. Вече прага там е 1227 евро и 10 евроцента, а не 2400. Сега силно се съмнявам, че ако сега имаме приети социални придобивки, независимо дали с колективен трудов договор, с решение на общо събрание или пък просто с заповед на ръководството за целите на данъците, някой ще си приема такива размери с евроцентове, но тогава, когато решаваме дали това е освободен или облагаем доход, че трябва все пак да прилагаме тези кадрови суми, като праг, който казва кой доход е освободен и кой е облагаем. Другият доход, който е облагаем, отново е освободен от облагане и който е превалутиран, това е необлагаемия доход от трудови правоотношения под формата на направените от работодателя социални разходи за вноски премии за допълнително доброволно осигуряване, доброволно здравно осигуряване или за страховка живот. Тия 60 лева, които са в месечен аспект, които се намират и в ЗКПО, в момента са вече 30 евро и 68 евроцента. С това трябва да сравняваме премиите, които всеки работодател, който разбира се избрал да предостави такава социална придобивка, плаща към застрахователните или осигурителните дружества, за да знаем дали ще дължим едновременно и данък върху разходите по ЗКПО и дали доходът е освободен за самите физически лица по реда на
Закона за доходите на физическите лица. Алтернативният данък за лицата, събиращи диворастящи гъби и плодове, е единствения, който е в числова стойност закона. Знаете, той месечно е 30 лева, сега вече е 15 евро и 34 евроцента. По отношение на прагове на същественост, за които се подава информация към НАП, също трябва да имаме предвид, че са налице промени в числовите стойности в закона. Какво имам предвид? Знаете, че всички работодатели подават информация за дневните командировъчни пари, тогава когато те са до двукратния размер, представляват освободеното облагане доход за физическите лица от трудови правоотношения или пък по правоотношения, които не са трудови. Там информацията се предоставя не от работодателите, от платци на доходи. 1000 лева е прага, който вече е превалутиран и е 511,29 евро. Сега, от 1 януари 2026 година имаме изменения на наредбата за командировките в страната. Знаете, че там дневните командировъчни пари, те бяха 40 лева на ден, когато лицето нощува, и 20 лева на ден, когато лицето не нощува на мястото на командировка. Те са закръглени. Това са едни от малкото суми, за които се предприе такава промяна. В момента дневните командировъчни пари с нощувка са 22 евро, без нощувка 11 евро, обаче тогава, когато правим сметки, ще подаваме ли информация за тия суми, ще трябва да прилагаме тази неточна сума, този праг на същественост от 511,29 на ЗДФЛ, освен ако до края на годината нямаме някаква промяна в закона. Също така трябва да съобразите за 26-та година, че имаме и прагове по отношение на получените или предоставени заеми. Знаете, там има едни суми в закона в член 50, които са 10 000 и 40 000 лева, непогасени остатъци. При определени условия трябва да ги включим в данъчната декларация. Там тия суми са превалутирани и те също, разбира се, не са кръгли числа. На последно място искам да обърна внимание на всички размери на глоби и санкции, които са посочени от член 80 до член 84 на ЗДФЛ, че са превалутирани в евро, и знаете, че от 1 януари 2026 ще бъдат налагани по този начин от съответния компетентен орган. В случая на ЗДФЛ това е Национална агенция за приходите. Може би едно последно изречение по темата. Знаете, че необлагаем доход са предметните печалби с незначителна стойност, тогава когато са предоставени на физическо лице от игра на случайността, която не е организирана от работодател или възложител. Необлагаемия доход вече е 51 евро и 13 евроцента. Знаете, до 25-та година, до края, това бяха 100 лева праг на същественост по отношение на освободение от облагане доход. Във връзка с закона за въвеждане на еврото, все пак трябва да имаме и предвид и какво се случва с нашите задължения за подаване на информация към Национална агенция за приходите. Знаете, че нямаме конкретни изменения в ЗДФЛ във връзка с това кои декларации, в какъв срок и в каква валута се подават. По-скоро има две разпоредби на закона за въвеждане на еврото, член 50 и 51, 51, който имат отношение по темата. Тези разпоредби най-общо казват следното. Тогава, когато последният ден от данъчния период, за който подаваме декларация или някаква информация, изтича в момент, в който лева е официална валута, всичките декларации и информация се подават в лева за този период. Ако последният ден, за който подаваме декларация или информация, изтича в периода, в който имаме двойно обращение на лева и еврото, а това е януари, само 26-та година, то тогава декларациите или информацията се подават в евро. И на последно място, ако имаме декларации, които се подават за бъдещ период, те се подават във валутата, която е официална към датата на подаването. Общо взето, на база на тези разпоредби можем да направим следния извод. Декларациите по член 50 за ДФЛ, които, знаете, ще подадем, сега вече сме в данъчна кампания от 10 януари, на практика започна тя. Тези декларации, които всички ще си подадем или до 30 април, тогава когато не сме търговци, или до 30 юни, ако имаме правоспособност на търговци, ще бъдат декларации в лева.
Същото се отнася за тези от нас, на които се наложи да подадат коригираща декларация на тази, която сме подали до 30 април или до 30 юни. Знаете, срока за корекция е 30 септември на 26 година, въпреки че ние вече 9 месеца ще прилагаме еврото. На практика и коригиращата декларация за 25 година ще трябва да я подадем в лева. Справките по член 73 алинея 1 и 73 алинея 6, които се подават в срок до края на февруари 26 година, за 25-та също ще ги подаваме в лева. Информацията за целите на автоматичния обмен между държавите членки, която се подава на основание член 73а, алинея 2, 3 и 5. Във втората част ще споменем набързо какви са тези справки, тъй като те касаят начислени доходи за 25-та година, подават се в срок до 30 април 26-та, също ще бъдат подавани в лева. Декларацията по член 55 за последното 3-месечие на 25-та година също ще бъде подадена в лева. Това касае и хазартните оператори, които вече, знаете, бяха извадени от ЗДДФЛ като задължени лица да подават справки по 73 алинея 1. Те са вкарани в закона за хазарта. Там по този закон са длъжни също да подават информация до 28 февруари. Тази информация ще е в лева. Всички служебни бележки, които и работодатели, и платци на доходи издават, както за доходи от трудови правоотношения. Знаете, там имаме две служебни бележки, една за облагаемите, една за освободените от облагане доходи, подлежащи на включване в служебната бележка, както и служебните бележки за доходи от друга стопанска дейност, за доходи от наем и за другите доходи по член 35, тогава, когато касаят изплатени доходи през 25-та година, ще са в лева, независимо, че могат да бъдат издадени дори април месец 26 година. Декларацията образец 6 на самоосигуряващите се лица, която се подава в срок до 30 април на 2026, също ще е в лева. Това, което в момента работодателите ще подадат до 25 януари като декларация образец 1 за декемврийските заплати и декларация образец 6, тогава, когато имаме удържан данък през декември, който трябва да се декларира и внесе до 25 януари, ще е в лева. Сега, този удържан данък през декември може да е във връзка с изплатени декемврийски заплати през декември, но може да е във връзка с изплатени ноемврийски заплати през декември. Така че, ако имаме ситуация на работодател, в който плаща декемврийските заплати през януари, знаете, че по закон данък общ доход се удържа при окончателното плащане през януари, той е дължим до 25 февруари този данък и съответно се подава с справката декларация образец 6 към 25 февруари, която вече изцяло ще се подава в евро. В общия случай всички доходи, които са придобити след 1 януари 26 година, данъка за тях ще е дължим в евро и съответно ще се декларира в евро. И тъй като е 1 часа, ви предлагам да спра да ви отекчавам, защото си имате обяд и в 2 часа, нали така, Калинка, продължаваме. Точно така, колеги, продължаваме в... Не беше ли 45 минути обедната почивка? Окей, когато кажете, няма никакъв проблем. Само да погледна по програма как беше. Мисля, че беше 45 минути. Да, грешката може да е моя, няма... Да, така че, колеги, чакаме ви обратно в 13:45. Добре, приятен обяд ви желая. Recording stopped.